Tatlı. Ondan sonra. Ben aynen. Виж, 25 литър скелетън с кула има, значи може да се направим още доста бъйкани. Елитра има долу. Добре. Това са на тук прави, тук е на и ние тук те знаеш, че нямаме тъс. Просто на шията кос. Това ли има песничка? Няма е тук. Значи е търден смисъл направил.